Не хапе злобно. Ти говориш, не е такъв вампир. Не много и. Ме хапе заради пръстена ми. Не знам на какво му напомня пръстена ми. Знаеш как ме хапе за него? Къде е Рамис? А Рамис е той, дето в момента си играе с него. Атос? Атос? Атос, ти си го написала и 8 на едно место. Да, знам. Грешка на езика. Отбързане тогава. Ани? Пусни. Значи сега са на разходка и не е момента да ги дигаме. Я видим кой е тук. О, кой е това Сънчо? Кой е това Сънчо? Това е моя. Не да е. Къде е? Виждам. Това е или Чер, или Фиона. Фродо е то големия дет се гнети на шишето. Чакай се. Ей, Лори! Къде е? Какво Лори? Лори те закача. Да, Лори. Харесате. Правя направо клипче. Хело! Да бе, виж го какъв е. Той и Фродо са най-големи. Да кажеш, че са се родили на една дата. Не интересно, ще отвори.